И едва на 10 месеца, когато родителите му откриват, че има проблем с развитието. След няколко години се ражда и неговото братче Димитър, който се оказва със сходни симптоми. И при двамата липсва точна диагноза, но са налице редица състояния, които пречат на тяхното пълноценно развитие. Благодарение на българската Коледа, Тото и Митко получават подкрепа, за да правят своите крачки все по-уверено. Повече за тях ще ни разкаже майка им Евелина Бенчева. Добър ден! Добър ден! Благодаря ви, че приехте поканата, че сте тук с нас пред Коледно, за да разкажем за тези герои, защото от предварителния ни разговор разбирам, че не само те, цялото ви семейство. Благодаря. Сте доста силни. Ами в такава ситуация, така по стечение на обстоятелствата, се оказахме. И ние нямаме какво друго да направим, освен да вървим напред. Правите го обаче. Силно се надявам, поне полагаме усилия. Връщам ви за мъничко назад, когато Тото е на 10 месеца. Какво ви направи впечатление, за да го заведете на специалисти в последствие да бъде установен някакъв дефицит? То конкретно нещо не ни е направило впечатление. Той имаше доста така проблеми с храненето. Едно хранене му се състоеше в рамките на 2 часа и той не успяваше да изяде количество никакво. Така не наддаваше на тегло, пък той е доносено бебе, дори преносено родено. На килограми почти не се движеше нагоре. Обръщахме се няколко пъти към гастроентеролози. Те ни казаха, че всъщност не виждат проблем. Нали, тези колики, които децата имат, оттам е проблема. И ние така, нали, учихме се. Не сме се сблъсквали с някакви нали, случаи покрай нас с дечи с увреждания, за да имаме по-така специални наблюдения. Докато в един момент той не се разболява вирусно. Приеха ни тогава всъщност в педиатрията в София, в гастроентерология. И така се случи, че се падна на смяна. Беше доктор, който беше невролог. Той ми каза, че забелязва няколко неща при детето, които го притесняват. Аз си мислех тогава, че ми говори за вирусното му състояние. Нали? Той беше така изоставаше, нямаше все още седеш, нали? Обръщаше се на едната страна, само не, напълно не можеше да се завърти, не хващаше нищо в ръце, например. Но това го отдавах на неговото неядене. Да. Така и недохранване един вид. Оттам вече ни препоръчаха да ни приемат в неврология за по-обширни изследвания. Впоследствие в генетика също ни приеха. Пуснахме общо взето каквото ни предложиха те, което можеше, нали, да се пусне. Всички резултати се върнаха така сравнително нормални, нали, за неговото състояние и ни насочиха към рехабилитация. Нямахме някаква конкретна насока какво може допълнително да изследваме. Оказа се, например, че веднага след раждането се вижда, че главичката му е така по-малка, отколкото трябва да е. Затова също не бяхме получили никаква насока да се наблюдава, да речеме, или нещо какво може да значи това. И оттам се почна всъщност търсенето на рехабилитация. Случайно, докато лежахме в генетиката, от друга майка научих за водна рехабилитация, че правят те. Веднага се поинтересувах къде е. И започнахме всъщност там. Като той беше доста мъничък тогава, не беше още възрастта за плуване. Видяхме, че е доста отпуснат, т.е. той е с хипотония. Доста нисък мускулен тонус. Това може да му пречи във водата, да му става по-студено и да не може да седи. Но то пък стана обратното. На него му хареса, не му беше студено. Така започнахме доста усилено с водна рехабилитация първо. Може как би... стигнахте до българската Коледа? Кога решихте? Ние там всъщност това всичко доведе по-късно до българската Коледа. Ние му изкарахме, нали, телк в последствие. Така той започна доста двигателно да изостава с времето. Mm-hmm. Колкото повече растеш, толкова повече се наблюдава това изоставане. Всъщност аз гледала съм за българската Коледа преди това, нали, дарявала съм, но никога не съм била запозната с самите деца, процедури и така. От други майки разбрах, реших ние да кандидатстваме и всъщност ние до сега се възползваме от средствата, които ни отпускат за рехабилитации. И то за точно за водна рехабилитация. И за Тото, и за Митко, нали така? И за двете ми дечица, да. Митко, колко години след Тото се роди? Разликата им е 3 години. Какво казаха лекарите за това, че и двете ви деца имат сходни симптоми?
Сходните пак при Митко също се проявиха по-късно. При него малко други притеснения бяха, защото той пък се роди много недоносен. И така мина известен период, докато стигнем да забележим и неговото изоставане. Всъщност при всички специалисти, които посетихме, заключиха, че на 99% са сигурни, че е генетично заболяване. Сходни са симптомите, те и двамата са невербални. Нали, има леки разлики, например малкият дъвче храната и успява без пасирана храна да се нахрани, докато при големия всичко трябва да пасирам. Нали. Така, двигателно напредък? Доста изоставаха. Тогава, да. Днес има ли напредък? Какъв успех отчитате и докъде искате да стигнете? Ами, успех, сега ако мога така да ви покажа на вас какво, какъв им е напредъка, на две годинки двамата не можеха да седат. Никакъв седеж. В момента Тоти е на 8 и вкъщи се движи абсолютно самостоятелно. Ходи, взима си каквото му трябва, включително се катери по мебели, така по дивана ходи, прав вече със самочувствие, нали, такива неща прави. Има вече, опитва се да чисто фонетично да казва определени думи, които, нали, най-често в ежедневието може би ползваме и той ги разбира. Димитър също вече прави така по-самостоятелни една-две крачки, сам успява да направи, знае да слиза, да се качва, например, от дивана, което също дори най-елементарното това ни е проблем, защото се падаше надолу с главата и така. Имат огромен напредък. Тотислав разбира част от речта ни, докато си говориме, той разбира за какво става въпрос. Разбира, помни доста добре така определени местоположения, пространства, които посещаваме. По-често може да се ориентира да ми посочи или да ми покаже нещо, което иска. Нали, аз се надявам на с времето да изградиме точно това в тях, да могат те да са по-самостоятелни. Ако е гладен, да може да ми каже. Ако, примерно, му се ходи до туалетна, да може да отиде. Нали, за момента сме се фокусирали при големия махане на памперс, тъй като те и двамата са на памперс. Така, имаме лек напредък. Надяваме се, че лятото, като дойде отново, ще имаме още по-голям напредък. Надявам се да успеят да, така, да се научат някои неща също с говора, да се подобрат и да се научат да казват. И като цяло да са добре, да са здрави, да са щастливи. На това се надявам. Това ви пожелавам и ние. Благодаря ви, че споделихте. Благодаря. Следим историята на Тото и Митко и се надявам някой ден да дойдат заедно с вас и да можем да си говорим. Да, четиримата. Благодаря ви. А ние, уважаеми зрители, ще се видим утре, когато ще говорим за частните детски заведения, както и за един симптом, който може да бъде както безобиден, така и много опасен – световъртежа. Започваме веднага след новините в 15.